О, Ванка спусна. Ванка, точно 4 риби покажа. Давай. Давай внимателно. Ван, насам. Не дай да влизаш навътре, ела по-назад, По-назад, по-назад. Назад, назад. Толкова, там не ви назад. Зад стойката. Зад се събува, да. Ама буде, бе. Бъде назад, дърпай, защото там съдните бъде. Не е бърза, Ваня. Дърпай го не на гора, на страница. Не е бърза. Горе. Гледай да не чупиш въдицата. Няма. Я се усмихни насам, погледни насам и се усмихни. Усмихни се, айди сега. Чай ще го струва, човек. Няма къде ти, то са фан хубаво, дърпай го е. Тегни едно е такова, едно зъбче само. Чакай да фанем и професионалиста. Така. Няма къде да иде. То ще дойде се към тебе. И там мухлясалата царица ще вземеш, ще се окаже, че е ключа към палатката, брат ми. Да, не му хлясала, дай би другото. Недостатъчно му хлясала. Мори. Едно. Пусна, бе. Няма, това не мога. Това не мога да скъса авансата такова. Сбори къде го скъса. Да, бе, ти имаш такова. Отида брига оттатък, ако отидеш вака, ще е по-добре. Нема, то ще дойде сега насам, бе. Води го насам. Иване, не дей да влизаш там, бе, човек. Иди, нататъка иди. Не в водата. Назад върви. Назад, то ще излезе, бе, брате. Ама на брига отива, човек, аз тук Няма къде да иде, то ще дойде. Давай спокойно назад, има място, давай. Това е бабана. Това е 20 кила. 30. Това е 20 кила най-малкото. Бута, ето. Мотне се стоече на същата въдица. Същата е? Оле, майко, мавара. Бати чудото. Тука вече, тука, близко е. Тука. Тук е, голямо е. Чакай да фанеме сега. Чакай спокойно. Ето го идва тук в това. Закачи моето. Его. Гледай, това е по-голямо. Въре фани, закачи. Нищо, това е по-голямо. Дай спокойно. Въре фани и я вземи насаме, навилай. Бавничко. Бавничко, това е по-голямо. Чакай, готов е. Готов е. Въре. Чакай. Чакай спокойно. Не го гони. Давай. Пецани, не така бе, брат. Не го гони. Пецани. Това е яко. Вака, не така. Няма да влезна, остай го. Оставай, няма. Стой сега на място. Сложи, пусти му кепа във водата. Пусти му напред, той ще го вкара. Няма да го дигаш, изкриви кепа. Ще го дърпаш. Това е по-голям, няма етап. Това е по-голям, бе. Това е 50-50, брат. Виж моята въдица. Лекичко, само глота да му вкараш вътре и го дигаш и го дърпаш. Нема страшно. Чакай спокойно. Дойде насам, не го гони. Главата, отпреде валка. Давай. По-голям е, бе. Насам въдицата, бе. Насам да идва към брега. Оп, готово. Браво. Айде готово. Брат ми. Браво, брат ми. Обаче това е по-голямо. Ще се близна. Това е по-голямо, бе, човек. Аз казвам, това е 20 кила, бе, човек. Погледните го. Това е 20 кила и е женско. Какво направи ти, бе?
Я, усмихни се. Келеш, пак не подобре рекорди, стига! Не. Това, ако не бях тук да го видя... Чакай! Това е 20 кила, бе, Чакай, може и по-голямо да е. 20 кила това грана. Обаче това е женско, Иван. Женско е, ама това... Не. Хвани го задолу, брат. Интересно ме е куката да видя. То не може, кепа не може да държи. Това е 20 кила, човек. Майче, мила е А? бачка. Чакайте, де. Не, това са скърбени. Това само скърбени. Бачка с мака. Няма, стана работа интересна. Пускай го тука. Нема така сеч, бате, нема така сеч. Това е. Бате тук мака. Чакайте сега, тук така, чакай, служи. Всичко пълно се. Я служи сложи минералната вода до него тук така. Му метър бе спокойно, бе. Бате сечат. Да бе, метъра ясно, ама дай тубата. Има хайдер. Колко е? Това е метър, бе, май. Метър 0,5. Това е Метър. 1,5, бе. Чакай. Сега. Един и Мет- 7. Метър и 7. Един и 7. Ашко сум. Това е от 20 кила нагоре, момчета. Вие струваме етапа, ма. 107 см. Ба, твоята майка. И кепа малък му идва. И то се Понякога като върви. Би му майката. Дай не беше. Може да ми се делне трън майка ти. Матка, мазуки, ще да сложиш гаската. Тая кука не е мръдна. Да, бе, тя она се забила някъде на майка и тук. И сега какво стана? Загубиме тежестта ли? Какво стана? Всеки път те става. Винаги. Нормално викаш. Айде сега, цункай го. Не. Така. Айде цункай сега. Нека да това бъде на бик. Айде. Пане сега, опитай да я вдигнеш малко така. Така. Ще го пускаш ли? Да. Това веднага трябва да го закараме да го пуснем. В какво ще го слагаме? Айде да изправим Ето. се. Добре. Така. Още сме на клипа, така че спокойно се притесняй. Бемпи животното, това е хаста Това е животно. баца. Това е, баце, е просто уникално. Рекорда ти. Не. Оле, майко. Чакай се, той Да мини. Нема такова сеч. Иван плати сигурно 20 кила женски шарам, бре, човек. Дай на песенка, дай ще го държа. Добре, чакай малко сега. Сега ще го спра клипа и ще минем на таковата. Хайде.